F10 M5. Почти 530. Тройка дизел. Дизел перфектно за сегашната ситуация с горивата. Направо оцелихме десятката. Днес ще си говорим за новия проект. Какво ще се подобри на тази кола? Ще ви направя ревю. Защо тази кола я взехме изобщо? Какво е наред, какво не е наред, какво ще се подобри, защото колата, както я виждате в момента, няма да има нещо, което да остане по същия начин. Какво имам предвид? Сега ще разберете. Искам да ви кажа обаче първо какво трябва да се случи с нея. На екрана си в момента виждате снимки на G30. Тоест тази кола F10 трябва да се превърне цялата в ето това, което виждате на екраните си. Нови брони, предни, задни, нови фарове, нови стопове, нови калници. Искам да сложа много неща. Цялата кола буквално ще придобие изцяло нов вид и от този супер базов модел, защото тази F10 е базова. С каква цел обаче аз ще го правя това нещо? Както знаете, аз харесвам колите. На мен са ми страст. И на мен това ми се стори много готина идея и това го мисля много отдавна. Такава кола да се вземе и да се преобрази тотал. Трябва да съм честен, визията на G30 наистина доста ми допада. Така че това ще е един проект, който ще отнеме някакво време, ще отнеме доста ресурс, но ще е много забавно за правене и на мен наистина ще ми е много приятно както аз да го направя, така и на всички вас да ви покажа в продължение на няколко YouTube епизода как цялото това нещо ще се случи. Абсолютно всички трудности през процеса, абсолютно цялата сума, колко струва проекта от сега купена колата до финално завършения проект. Като заговорихме за пари, ето я дъската, на която ще смятаме колко ще струва този проект. Първото нещо, разбира се, е самата кола, която вече видяхте, а тя струваше 7800 евро с прехвърляния и такива работи. Те първа трябва да разберем колко струва бодиката, колко ще струва боядисването на колата, колко ще струват майсторите, които ще правят колата, колко ще струват джанти и други. А какво визирам под други? Сега ще разберете. Абсолютно всичко това ще го разберете в тези епизоди и ако нещо друго искате да разберете, нещо друго ви е интересно, то питайте въпроси в коментарите. А сега да почнем с ревюто. Почвам с забележките на тази F10. Ще направим едно по-българено ревю. Първото нещо, което мога да видите като забележка са бъбриците, че те са бърисани, ама да, направо са обелили, човек. Както и да е, не ми пука, ще сменяме бронята. Второ, този фар целия има някакъв проблем, по принцип явно F10-ките, аз чух, че имат някакъв такъв проблем, става конденс вътре, трябва да се отваря да се прави фара. В момента просто съм отворил капачката и затова вече конденс няма, но не работи. Както и да е, и него ще го сменим, и фаровете, така че пак не ме интересува. Нещото, което много ми харесва в тази кола обаче, като изключим, че визията отвън не е много агресивна, ми е много нормална. Колата дойде с два чифта джанти, които най-вероятно ще ги продам, ще ги махна, защото ще взема други джанти с други гуми. В момента гумите, които са много зле, ви виждате и във видеото какво се случва с колата. Но отвътре колата много е добре. Защото кожен салон, който е запазен. Волана пак е много запазен, скорост е лост. Абсолютно тези неща отвътре от страна на интериор са доста запазени, мога да кажа. И нещо, което аз най-много гледах в тази кола да е запазено и най-много ме интересуваше е ходовата част на колата, двигателя, скоростна кутия. Защото тя отвън ще се променя, но отвътре не искам да правя ремонт. Не искам. И мога да кажа, че попаднах наистина, да не казвам голяма дума, това е BMW. Ако се чуете какво правя отдолу, проверявам масло дали има. Това е BMW. Но попаднах на добро BMW, защото колата е 250 коня, мисля, че стоково, в момента е направена на 300 коня, чипосана е. Колата е с много хубава скоростна кутия, правена е. На всичкото отгоре я взех и обслужена с документи, че колата е обслужена, което за тези F10 е много добре, защото иначе обслужването, знаете колко струва. Не ми се даха тези пари. Ще не гледайте в момента баджет, че пише 535D. Не мога да ви кажа, що пише 530. Нали знаете, ние в България тук на двойка дизел слагаме M5, както и тя. Ако си мислите, че няма да сложа бач M5, много са лъжите, ще го сложим, ама да му дойде времето. Показвам едно от нещата, които много ми допада в тая кола. Какво си говорим? BMW! Ще го оправим това нещо. Отзаде, ето искам само да видите много базовата броня. Най-вероятно ще се сложи генерация на колата. Искам да се чува. Да, това е дизел, тройка дизел. Няма кой знае какъв звук да вади, не е като бензина. Но искам наистина да има звук, защото визията на колата отвън ще стане толкова брутална, че на мен ми се струва тъпо да няма поне някакъв звук. Всички хора в България по принцип нареждат BMW-то. Който чуеш нарежда BMW-то и в същото време BMW са масовите коли, които се карат в България. Така че смятам, че наистина тази преобразация, тази трансформация на този автомобил ще ви е интересна да я гледате. Ако ви е интересно още от сега и ако смятате, че тези видеа са готини, може да ги харесате, да се абонирате, защото така аз разбирам, че на вас това ви хареса. Вече сме вътре в колата и
сега ще ви кажа какво ми харесва на тая кола и какво обаче ще трябва да променим. Мога да кажа, че F10-ките, защото забравях, че много хора наистина ги харесват. Тези коли много се карат и като я взех, наистина ми хареса. Колата е хубава. Ако е съвсем пакетите отпред и отзад по принцип, колата си става много красива. Но целта на този проект е да направим нещо малко по-различно. Заради това ще трябва да променим и интериора. Няма как да остане просто същия. Въпреки че в момента мога да кажа, да, един от много айконик версиите на BMW е това нещо. Но хората го знаят, харесват го този интериор. Първото нещо, което ще променим, спортен волан. Задължително спортния волан. Ще сложим дигитално табло, ще сложим мултимедия дигитална. Може би в по-късен етап да сложим звезден таван. Винаги ми се е струвало много яко. Никога съм нямал на кола звезден таван. А пък тук искам да сложим кост, можем да го сложим. Друго, което ще видите много скоро е как слагаме тук на скоростния лост, такъв тези диамантените, все едно тип скоростни лостове от новите BMW-та ще стане много добре. И вече такова цялостно лето светление ми се иска да сложим тук отдолу, тук като ленти. По принцип мога да кажа, че съм креативен човек и наистина ми идват доста идеи за какво може да се направи тук, но винаги приемам още идеи. Така че ако на вас, зрителите ви, се стори нещо интересно, което може да се сложи на тази кола, нещо, което може да се подобри, то напишете коментар какво според вас трябва да се сложи на тази кола. А сега, как ще протече останалата част от видеото? Ще отидем малко да се позабавляваме с колата, това е задължително, и да поизтъркаме още малко гуми. Но след това отиваме некъде да е, ами да покажем колата на близки. Последното видео, в което съм показвал колата на близки, беше Мустанга, където тогава никой не знаеше, че съм го взел. Идеята беше с цел вау реакция. Ако не сте гледали това видео, то може да го намерите някъде тук. Но тук каква е идеята? Повечето мои познати знаят, че тая кола, нали, даже знаят какво ще се правят, знаят, че сме я взели, че я карам и така. Пак ще снимаме реакции по простата причина. Искам да видя хората как реагират в момента на едно базово BMW и каква ще им е реакцията, когато я видят напълно променена. Аз имам чувство, че много хора, дори и аз, няма да мога да повярвам, че колата, която ще сътворим след месец, ще е същата като това, което виждаме в момента всички на видеото. Мисля, че е време да му дадем газ на това BMW. Дойдохме на подходящото място за това BMW. Липсват му 100-200 конски сили, за да му е любимото място, но нека да видим тази F10-ка. Какво има в момента? Какво мога да ни даде? Така, мога да кажа, че BMW се справя много добре на писта. Моите умения от друга страна. Винаги съм си представил в главата, че се справя много по-добре. Не мога да кажа, че е много зле, обаче... много зле беше, нали? Иначе колата е много добре. Справя съм много добре, наистина слуша. Най-вероятно, ако я дадем на някой, дето по-мога да кара, ще изкара пълния потенциал. С Мустанга се дрифтеше по-лесно. Тук е много подходящ момент да кажа, че колите не се правят само с мерак. Правят се и с пари. Гуми, части, сервизи, гориво. Всичко опира до пари. И ако си млад и искаш да си позволиш такива неща, в един момент трябва да мислиш как да си вдигнеш дохода. От край време много хора гледат към трейдинга. Но проблемът е, че повечето влизат без план и пазарът ги наказва много бързо. Затова партньор на този епизод е Crypto Inspector. Българска образователна платформа за финансови пазари, в която учиш не само графики, а и риск, психология, дисциплина и реален процес. И да уточня още от сега, това не е натисни копче и забогатей. Ако търсиш това, не е за теб. Но ако искаш да го учиш сериозно от хора, които вече са минали по този път и имат години стаж зад гърба си, линкът е в описанието под това видео. Запази си напълно безплатен разговор с екипът на Crypto Inspector и виж дали това е за теб. Както му се казва, нищо не губиш да опиташ. А сега, нека продължаваме. Оператор има въпрос. Задай си въпроса, операторе. Моля да се кача и аз малко. Оператора пита дали мога да се качи от той да пробва да ми покаже как става работа. Дай едно кръгче да видим какво ще направиш ти.
Лекичко малко е отарва. Оператора е пълен непрокопсаник. Затова харесвам BMW-тата и съм убеден, че цяла България затова ги харесва BMW-тата. Икономична кола, доколкото мога да се каже в повечето случаи. Family car, буквално това си е семейна кола. Виж колко хора мога да побере. 4 седалки, в същото време мога да отидеш един път в седмицата и малко да се полигавиш. Защото българина това си иска да отиде малко, да повърти газа. Каквото и да ми говорите, че BMW-та са най-скапаната марка и постоянно се чупила, огледайте се, най-големите фестове са на BMW. Това е най-караната кола. Каквото и да си говорим. Сега обаче се отправяме към реакциите на всички познати. Айде да почваме. И като си говорим за гости, ето го първия гост в нашото предаване, който ще оценя F10-ката. Това е приятелката ми. Ели, кажи какво мислиш за колата? Не мога да ти кажа. То значи не мога да ми кажеш. Не съм я карала още, как да ти кажа. О, не, с кола няма да я караш, не. Значи не ми харесва. Какво значи не ти харесва? По-рано друго каза. Погледни я, бе, човек, обелена е отпреди. Ако ме питаш външно дали ми харесва, не ми харесва. Дай да я карам и ще ти кажа дали ми харесва. Няма да я караш, кажи по-рано какво каза за видеото, няма да я караш колата, не? Казах, че искам да я карам и че тогава мога да ти кажа дали ми харесва. Малко съм скептичен. Добре, ще ти дам да я караш, но няма да я дрифтиш, няма да караш над 100 км в час, няма да натискаш рязко спирачки. Тоест едно нормално каране ще направим. Окей? Не запомних всичко, ама добре. Давам ти ключовете и караме нормално. Качваш се, ще оцениш колата, ще я покараш. Да. Нали знаеш, че не съм карала автоматик до сега? То автоматика не е труден. Айде да се прехвърляме в колата. И сега натам да ходя, нали? Ами да, бе. Виж тук гуми има аз. Да, има откъде ми колана ми се Какво сложи. пилка, бе? Ами Колана. служи го. Сега, насам или натам да дам? На къде искаш? Не е като Honda, Да да? не стигна края. То ти е много странно, бе. Кое, бе? Ме чудето такова дърпа назаде. Обърни и спрей, сега ще направим едно бързо тръгване. Да видим как ще се отрази. И сега натисни спирачката додолу. Гъста додолу. И тръгни. Спирачката да Не, спирачката трябва да пустиш. Кажи, Ели, какво мислиш сега за космоса, ракетата, БМВ-то на БМВ-тата? Много ми харесва, върви бая. Върви бая. Да. Ай, качвай се сега, ти да се повозиш малко. А виж ли, това, което ти се опита да го направиш, трябваше да изглежда по-скоро нещо такова. Аз не съм искала да дрифтя. Аз не съм искала да дрифтя, аз исках просто да пробвам да тръгна така. Каква е оценката, която даваш на колата? 10 давам. 10 от 10. От 1 до 11. Каква е единицата, която ти липсва на тая кола? Нека познае, че ня караш ти, нали? Че е BMW. Това ми харесва на BMW-то обаче. Натискаш парк бутона и се връща. Нека да продължаваме с другите хора. Го дядо, дойде. Какво ще кажеш, дядо? Аз пак си снимам моите си видеа. Дядо си е виждал БМВ-та, бе. Сега той да видиш. Дизел. Дизел, тройка дизел. С задно предаване. Да. Да, зимата има да буксуваш. Той и сега си буксува. И сега ли си? Да. Ти сега дрифтиш, не буксуваш. Не дрифтя, бе. Сега кажи, харесва ли ти колата? Да, харесва ми колата. Да я караш безаварийно и много щастие. Ти нали знаеш, аз съм ти показвал какво ще стане с колата, дей че я правим. Или не съм ти показвал? Казвам, че я правиш, ама и така е добре. Аз сега искам да я погледнеш, да я видиш хубаво, защото като я направим, тогава ще снимам реакцията и тогава съм убеден, че ще кажеш, ама то ти не е същата кола. И сигурно Няма мога да повярваш. да направиш по-хубава. Сега е момента братовчетка ми да оцени колата. Да бе, кефи ли та? Отвънка как е, а? Много ми харесва. Ще тръгваме ли? Да, тръгваме. Баща ти кома базика, бе? Вика на втора страница в шофьорското управление на колата, знаеш какво има? И аз му викам какво? Те вика разписанието на автобусите. Отвътре как е? Много ми харесва. Много ли ти хареса? Как Да. ще хареса? Те BMW, бе. Ама Мустанга беше по-хубава. Отвътре? Да, Или като цяло? като цяло. Знаеш точно какво моторче? Що ще съм много добра. В смисъл? Защото вкарах 100-та точка. Това е баскетболистката на семейството. Да, Те станеш много известна и много богата, ще ми купиш една хубава кола, нали? да. Гледай само BMW-та си купувам, за толкова съм стигнал пари. Първи впечатления за колата? Той дава рязко газ, това ми харесва. Така залепвам пак за седалката. А има ли жит не ти хареса сега на пръв поглед? Не.
горе. Да, това много ми харесва. Ало, аз тръгнах към тебе, в смисъл, не знам, 5 минути, 6, 7, нещо такова. Добре, аз само да вам слезам надолу. Така, сложили сме GoPro-то и в момента отиваме да й покажем колата, ще я качим, ще даде реакция, има място тук. Само е малко дъждовно времето, в смисъл няма да може нито аз да я натисна колата, да види, че все пак поне малко върви тези 300 коня. Нито тя да види, че колата върви, но тя, мама, последното нещо, дето гледа колата дали върви или не. Тя гледа дали е удобна, да си пътува. Според мен ще е много впечатлена от това BMW. Така, мама трябва да е някъде тук. Чакай да я отключим. Какво става, маме? Здрасти, мама, тръгвай. Тръгвам. Комфортна ли е първовозене? Да, първовозене, комфортно, удобно. Ма нали е BMW, ти BMW-та не харесваш? Така е. Защо не харесваш BMW-та? Я кажи на хората, той има причина, защо не ги харесва. Защото много се долива масло. И много се чупят. Това BMW очудващо, вчера направих едно клипче, такъв скетч за TikTok-а. Как казвам, че в BMW-та са долива масло. В тая още масло не съм доливал, не се е налагал. Значи тази е супер. Виж на волана какво сложихме. Виж е такова алкантара. Виж, не го да виж. Кой го вижи? Аз. Много удобно. И сложихме такова осветление долу в краката. Мога да се сменя цвета, както искаш. За тук какво ще кажеш, иначе? Стролица модерна. Да. Малко е ниска. Не бе, в момента е много висока, като си има напред какво ще й се случи. Колко неща ще й сложим. Стане по-ниска. И нали, отвънка ще я правим цялата с бодиките, ще направят по-ниска. Аз ще стане още по-ниска от това. Се спре да ми хареса. То сега ще ходим ли да я пробваш? Малко вали, не съм много сигурна. Не, добре се държи колата, няма проблем. Ще излезем да й направиш едно кръгчинтие. Сега, навънка вали, няма да държа много време, ама така, виж хубаво сега отзаре колата, да я запомниш. Добре ли? Супер е. Отпреде видя ли я? Видях я. Малко е ущърбена. Тук е обелено, ама то тук запомни я хубаво, да видиш после като я сменим. Ай, качвай се сега. Това е газ. Чакай се, седалката ще се наместваш ли? Аз се намести. Намести ли? Да, смъкнах я надолу, дръпнах я напред. И сега да давам газ ли? Да. Как е? Спре, май се справям. Яка е кучка. Харесвам. Коста! Ела. Що не караш? Кара бе, до сега тя кара. Как е, мамя? Харесвам. Ама вика, ти ще я правиш по-ниска, няма да е добре. Що ще правиш? Млипове, като сложим предни. Какво става, брат? Нищо е. Айде да вземем сега на още малко да си поговорим за колата и да й направим едни тестове. Влизай да обяснявам. Все още не съм ви показал колата колко прави от 0 до 100. И въобще колко километра в час дига. На табло е ограничена, 260 пише на табло. Дали ще ги дигне, ще разберем. Но няма нито това нещо да го правим на пътищата, нито магистрали, няма такива глупости. Отиваме си на летището, където е безопасно, където има обстановка, която позволява това нещо да го направим, където няма да нарушим законите на пътищата, да поставим някакви хора в опасност от нашето шофиране. Така че сега се отправяме отново към летището, за да направим тези тестове. Вие сега ще кажете, Дани, просто влез в мобилет, напиши тройка дизел F10 и виж колко дава като време. Тя обаче тази F10 е че по-слаба. Тоест, 100 колко е? 250 коня? Горе-долу. Горе-долу. В момента колата уж била 300 коня. Наистина се усеща повече нютон-метрите, наистина върви повече. И сега ще разберем обаче. Искам да засегна една много актуална тема в България, а именно средната скорост. Представи си магистрала, зона 140. Караш си нормално и изведнъж пред тебе излиза тир и трябва да намалиш за 5 минути да се влачиш с 100. Какъв е проблемът обаче? След тези 5 минути пътят се отваря, а ти си нямаш и на идея каква ти е средната скорост в момента. А нека го кажем, точно това е числото, което камерите измерват. И точно това нещо дори най-популярните навигации в България не го показват. Затова започна да ползвам Blitzway. Това е българска навигация, направена за нашите пътища, която измерва средната скорост още щом влезеш в зоната. Виждаш текуща скорост, средна скорост, ограничение и колко остава до края на зоната. Всичко е пред теб в реално време. И разликата от други приложения е, че зоните за средна скорост са с реалните си начални и крайни точки, а не просто приблизителни позиции по картата. И пак имаш всичко, което си свикнал да гледаш. Полиция, камери, катастрофи, трафик, плюс затворени пътища, цени на горивата и карта за зарядни
зарядни станции. Освен това, имаш и рали режим, който предварително ти показва като твой втори шофьор какви завои предстоят. Blitzway е безплатно приложение за Android и iPhone, като може да го свалите от линка в описанието. А след като го изтеглите, в коментар ми напишете какво мислите за приложението, бихте ли го ползвали и има ли нещо, което според вас му липсва. А сега обратно към BMW. То надали нещо се вижда, ама... Его, гледай какво стана. Сега гуми за пакета и такова. Тия гуми... Коцка! Сега вземаме другите пакета, бе. Много ясно. Дойдохме с мисията да направим 0 до 100 и да видим колко дига колата. Обаче гумите не издържаха. Видяхте ги тук, що вече съм много зле. И в момента е неделя. И сме в Търговище. Тук няма кой да ни сменим гумите. И ни оставя един вариант да пътуваме до Варна. И да се надяваме, че гумите ще издържат на нормално каране до Варна, за да отидем и направо да сложим другия чифт джанти. Те си имат гуми направо на тях. Отиваме, слагаме другия чифт джанти и се връщаме тук. Имаме една резервна гума в колата. Проблема е, ела, покажи тази гума. Тая е направо... Гледай! Гледай какво става. Яла да им другата. Ама най-де по-добре. Значи ако оная спукаме по някаква случайност, имаме една резерва. Светна ни в момента, че сме без дясната гума, което е странно. Тя лявата е по-леж, дясната е по-запазена. Ей, сега спираме на ОМВ само да я видим, наистина в какво състояние е. И продължаваме по пътя, дано да е добре, защото видяхте, че опитите ни да свалим гумата не са много успешни. Да, си изгледа много надута. Абе да, ама конците са все още тука. Но и аз не изгледа. Добре изглежда. Аз... Изглежда от дута, въпреки че датчика дава грешки, въпреки че е много по-запазена от другата. И продължаваме с пътя и ще видим по-що. Погледни го от добрата страна. Сега ще отидем, ще сложим нови гуми и аз много честно казвам се притеснях какъв хубав старт от 0 до 100 ще направим, като те гумите само въртят на едно място. Пък сега ще мога да направим хубав старт, защото ще сложим други гуми. Стигнахме във Варна след едно много бавно костенурско пътуване. Колата е стабилна, още се движи. Сега, приятели, пътуваме по магистралата на обратно към Търговище. Успяхме да оправим проблема с гумите, сменихме новите гуми, сложихме другите джанти с другите гуми, те са 19-ки. Гумите се оказаха, че и те са леш, те са напукани, не стават, така че най-вероятно ще да купим нови гуми. Но аз така не, че ще сменям джантите, ще видим дали ще се доредим направо на новите джанти да сложим гуми или за сега ще държим тук някакво седмица, ще трябва да купим нови гуми за тези джанти в момента. Но сега се връщаме към Търговище, най-вероятно няма да си им другите, ще направим тестовете, които трябваше да направим. Но може би ще направим или една приятелка и ще отидем до Търново. Да се разходим, да видим вечерта. Търново е красив град. Ще раздвижим малко колата и така. Така че до след малко, докато напълним колата с момичета. Крис, брат, я покажи какво правиш. Търся ти гуми. Защо бе? Що ми търсиш гуми, брат? Защото нямаш. Или просто е шокирана от днескашния ден, как се развива, защото трябваше да дойдем в Велико Търново още през деня, да се разходим. Или нещо да кажеш по-брата? Тя го каза вече, двамата панара. Тя го каза. Какво ще кажеш, бе? Тук някакви гуми гледаме. В момента пак дойдохме все пак в Велико Търново и сега си поръчахме да ядем едно много вкусно нещо. Сега като дойде ще ви го снимам. Да, малко късно дойдохме в Търново. Се преберем малко късничко, но няма проблем. Гледай какво става. Гледай какви яки палачинки, човек. Гледай. Направо техът. голяма вкусотия. Много добре изглеждат. Направо почвам да ям, няма да ви говоря. На пръв поглед това е просто една F10, която взехме, покарахме и тествахме. Но всъщност това е началото на един доста рисков проект. Защото в следващия епизод вече няма да говорим само за плюсове и минуси. Бодикитът пристига, колата влиза в сервис и започваме да я променяме сериозно. И тук идва големият въпрос. Може ли една F10 наистина да се доближи до визията на G30 без да изглежда като ефтина имитация? Пишете ми долу в коментар честно. Очаквате ли да стане зверска или мислите, че ще съжаляваме?